лала да дойдеш. Много дълго те нямаше. Само 3 дни. Къде отиваме? Преди Мауи да открадне сърцето на Тефити, предците ни искали да свържат острова с всички хора. Целия океан. Задачата ни като пътетърсач е да довърша започнатото от тях. Аяна, покажи на хората ни колко далеч ще стигне. Този ноември. Това е зовът на предците. Има древен остров, скрит в ужасна буря. Стъпиш ли на бреговете му, ще развалиш проклятието и ще обединиш народа ни. Знам какво да направя. Мауи, нуждая се от помощта ти. Поздрав, Чесчихо! Дисни представя. Ти и пътетърсачът ти ще бъдете унищожени. Малко ми липсва лава чудовището. Ау! Ау! Ами, ако не се бълнеш... Ще се върна. Обещавам. Хора ли чувам? Това не са хора. Какъм... Мори! Смелост! Ще се справим! Елате ми, Коко! Ски! Смелата Ваяна 2. 29 ноември в кината.